Кръско, къде си тръгнал с тая хавлия? Вие няма да ме заведете на море, защото вече е август, няма да ми купите рекорди, нямаме басейн, освен да си опъна тук хавлията да се пека на слънце. Какво слънце бе, мамо? То няма слънце тук. Виж, горе. И как на плочките ще се опъваш хавлията? Какви са тия миди сега? Откъде се появиха? Взех си ги от морето миналата година, за да си представям сега, че съм на море. И хубава работа. Тук намери да опъваш хавлия. Да. И откъде го измисли сега това? Искам тъква си тук и да ми донесеш някакъв сок. Сок да ти донеса? Да. Така ли? Да. Значи ти... И една люта дъвка, ако може. Сок и дъвка. Да. Еми, че ти тук, щом си доволен да се печеш, няма нужда, мамо, да ходим на море, така или иначе. Доволен си и тук. Ето, мидички имаш. Да ти Там да имаш и вода. Вода. И пясък. Нямаш проблеми. Сега един леген вода ще донеса и си уреден. Добре, отивам за сокче. Ето, мамо, заповядай сокчето. Заповядай. Благодаря, мамо. Ти си най-тревожната майка на света. И благодаря на дъвките. Добре си тук, така ли? Добре. Айде, приятно плажуване, маме.